Студиото на Делници. Приятно ми е, че при нас е господин Красимир Митов. Добър ден, добре дошли. Синдикат Защита. Господин Митов, на къде тръгнахме след поредните избори, според вас? Ми към пропаста. На ръба ли сме или я приближаваме? Ами, може да се каже, че ние отдавна сме вече в нея, нали? Но все пак съхраняваме някакви надежди, че може да оцелеем. И това е битката в момента за оцеляване. Да. Доскоро си говорихме за повишаване на доходи, а в момента ще излизаме да се борим против замразяването, евентуално и против намаляване на доходите и евентуално пък същевременно искат да ни увеличат осигурителните вноски, които на практика също ще вземат от доходите на хората, които в момента 500 000 и повече в България работят на минимална заплата. Ами, предполагам, че толкова и повече пенсионери също едва му оцеляват с минималната пенсия. И на фона на това работодателските организации искат минималната заплата да бъде 670 лева. А обаче и на фона на всичко това, според информация от пресата днес, 340 000 работещи си броят стотинките и не могат да вържат двата края. Господин Митов, как... Тези 340 000 ще ги добавим към тези 500 000 и повече, които са на минимална заплата, плюс 1 000 000 пенсионери. Тоест ще излезе, че половината държава си брои стотинките. За най-голямо съжаление, то не е от днес това нещо. То от години ние сме на последно място по доходи. Да, вие го виждате това заглавие, колеги. Дигнете го малко нагоре. Да, да, много добре го виждам и именно поради тази причина ние изразяваме несъгласие с това, което се случва, и в сряда организираме поредния протест, с който да изкажем нашето недоволство. И това, което иска да променят член 244 от Кодекса на труда, т.е. да не се определя по начина, който в момента минималната заплата, защото им се видя доста висока, нали? Че много може да забогатее българина с 1050 минимална заплата. Тези критерии, които... 1077, мисля. Дали е 1050 или 1077, все тая. Тя е крайно недостатъчна и доста по-ниска от всички страни в Европа. За хора, които си броят стотинките, което днес го прочетох, и 1 лев е от значение. Да, от голямо значение. Да. Именно поради това изразяваме нашето недоволство и крайно време тези хора да излезнат да си защитат интересите, защото в края на краищата, ако проспим и не реагираме на това, което правят българските политици, българските институции, това ще се случи. И тогава вече ще бъде доста сериозно положението, но когато се обърна каруцата, вече е късно. Сега е момента за реакция, за да може евентуално да спрем тези идиотщини, които ни предстоят. За най-голямо съжаление, тя като цяло вижда, че държавата не работи. В Министерски съвет са хора, които някой изпратил, абсолютно няма никаква реакция от тяхна страна. Те едната вечер излизат по медиите и казват, ще дигнем примерно на учителите с 1,25, на утре ден виждаш бюджета и виждаш, че там няма нищо. Неработеща най-важната институция, Народното събрание. Един месец те се карат кой на коя катедра ще заседна, кой да е по-напред да се снима. Нещо, което 20 години не ни се беше случвало. Ние нашата декларация изпратихме, нали, до Министерски съвет и искаме да информираме всички парламентарни групи, защото евентуално от тях зависи дали ще се промени 244 от Кодекса на труда или не. И от Народното събрание върнаха ни, не взеха писмата. Казват, няма Народно събрание, няма парламентарни групи. Ние няма към кой да предадем вашите декларации. Търсете си централите, информирайте ги. Но това е начина. Сериозно ли говорите, че не ви приемат документите? Не приеха документите, защото няма сформирано Народно събрание, няма парламентарни групи, няма председател, няма нищо, няма държава в момента. И на фона на това, нали... Тя вече доста така набра и популярна тази дума дерибейщина. Ние употребяваме доста по-така назад във времето. Действително, вече от тук нататък, особено в държавната администрация, в болници и центрове по спешна медицинска помощ, всичко, що е държавно, действително разни дерибеи са заграбили учреждения, предприятия, болници, мислят, че те са техни. Те казват, нас закона, кодекси на труда не ни интересува. Така ни казаха от министерството и така работим. Агенции като инспекция по труда никаква полза от тях. Други ден протест ще има и пред тях, защото на очевадни нарушения те си затварят очите. Аз не знам защо съществуват тази институция, защо българските граждани трябва да плащат. Но то като няма събрание, няма Министерски съвет, нормално и тези институции надолу да се разпадат. Именно поради тази причина
организираме този протест и призоваваме хората да защитат собствените си интереси, не на синдиката или на който да било. Изправени сме пред сериозна криза и неяснота. Никой в момента не е видял какво представлява този бюджет. Може би двете казионни организации имат някаква информация, но те мълчат или нещо се подготвяли, били в някаква готовност, не трябваше вече да са на улицата. Времето изтича. Времето изтече. Да. Времето изтече. Така че от тук нататък ние нямаме никаква яснота какво предстои. Надяваме се все пак, вече е късно да има промяна в член 244, че тази година поне ще осъмнем, нали, с минимална заплата от 1077. Не е сигурно още. Мисля, че е сигурно, ако не иска да има на практика голямо негодование и улицата да се напълни с хора, могат да го направят. Нямат никакви проблеми. Имаше много така публикации, че трябва да не се пристъпва към това увеличаване точно в този етап. Значи трябва да се отмени закона преди всичко, за да не се пристъпи. Да. Въпреки че всичко е възможно, нашите хора го направят. Сега тези критерии, които слагат икономически растеж, производителност на труда, ако въжат примерно за Народното събрание, какъв растеж има там и... А същото въжи и за половината, да кажем, при лекарите или при пожарникари. За какво става въпрос? Тоест ще създаваме умишлено пожари, за да може да има икономически растеж и да има производителност на труда на пожарникари и на лекари. Просто пълно безумие. Ние искам да кажем, че тези 1077, които не са достатъчни на този етап, те са за да броим стотинките и да оцелеем в месеца. А този, който заслужава повече, никой не пречи. В почти всички предприятия, болници, учреждения има изработени методики, има критерии. Той, който дава повече, който е по-образован, който е по-способен, да си вдигне дохода. Но, за съжаление, вече тези хора ги потискат, не ги бърснат за нищо. Те искат и този 1 милион българи трудоспособни, които в момента хранят държавата, ги прогонят да излезат навън, както за 30 години прогониха 2,5 милиона българи. Точно поради тази мизерия, ниски да заплати, лоши условия на труд и неясно така какво се случва в тази държава. Какво искате? Ние сме страна, която колко време вече не може да се избере един председател на Народното събрание. А всичко това е пари. Ами нашите предложения са следващите избори да не харчат по 100 милиона. Примерно това, което им изнесат агенциите, им кажат една седмица преди изборите какъв е резултата и по него да се, нали, формира парламента. Аз искате ли да ви покажа какъв е резултата пък от нашата анкета, която няма представителен характер? Ама на вас не са ви поръчали, тя е сигурно истинска. Не, ние а тези социолози излизат с това, което са им казали да нагласат, нали, ето с процентите. Ето сега ще я видите, колеги, ако обичате анкетата. Ето, отговорили са 832 души, тласкали страната към нови избори. Бойко Борисов, виждате, 81% казва да, не, 12,7% не мога да преценя. Това са близо 1000 човека. Това са си реално 80%, така мисли българските граждани, българското население. Въпреки че ни се подава друга информация, най-достойният човек с опит, с всичко, ето да видят за какво става въпрос. В реално време се измерва, даже се увеличава. И ще похарчим нови 100 милиона, за съжаление. Пак ще се повтори. След 3 месеца картинката ще е същата. Докато не се роди някакъв нов формат, ама не от някъде изкуствено да е създаден инженерството, нали, генното инженерство да действа, а хората не намерят техния водач, е така ще мога да правим още 2 години избори. И на место да отидат парите за пенсии, за здравеопазване, за образование, за инфраструктура, магистралите са, то не мога да кажа, че е път, така моли магистрала, а мизерията ще се задълбочава. Вие закъснахте за нашето предаване, защото трябваше да пътувате от Кюстендил. Да, и пътуваме 3 часа и половина, 4 от близо. От Кюстендил? Да. Задръстване, хващате по завоите тировете, имаш 30 км ограничение. Нито можеш да го надминеш, нито нищо. Катастрофа, някакъв си спрел е тук, преградил пътя и си налива бетон и си строи човек. Изобщо не го интересува, че по това време е пика в София и всичко е блокирано.
Е, излиза, че най-удобният транспорт е да си ходиш пеша, си тръгнеш един час по-рано или си хвани метрото, но когато се налага да отидеш и друга работа да свършиш... Да тръгнеш от Кюстендил пеша. Ами не, това е, да тръгнеш не става. Говоря за София, нали, да. За да мога бързо да се придвижиш. Отвън рискуваш ли, по-добре не се ангажирай с нищо. Mm-hmm. Друго, свърши си едната работа, да не подвеждаш и да лъжеш хората. Те не ти признават, казват, обещал си да дойдеш, да дам по пътищата. Вие имате много каузи и за медицинските сестри, лекарите, работещите в различни сектори. Ами тук нещата са обединени, защото всички са заинтересовани от това, което се случва. Да, там хаоса продължава поради безхаберието на това министерство и на тази министърка, която 6 месеца там просто има министър, но абсолютно нищо не се предприема, нищо не се прави, проблемите, които се поставят на масата, не се решават. Те си имат тяхно виждане по проблема, който обаче се различава с работещите в сферата на здравеопазването и недоволството там продължава да расте. Особено в болниците, при положение, че казва, ще има евентуално, а това е заложено в рамковия договор между лекарски съюз, те до сега криеха каква е истината, защо примерно 9 месеца не се плаща над лимитната дейност. Еми защото в рамковия договор лекарски съюз е съгласил 9 месеца да има забавяне. Да. Касата казва, имаме 306 милиона недостиг. Това прави 8% от бюджета. Те са записали, че над 3% вървим към намаляване на клинични пътеки. И сега ще развържем резерва, за да може всичко, нали, да оглозга до стотинка. Интересно, след като 500 милиона се завиши бюджета, къде са тези пари? Че 3 месеца по-рано касата има дефицит 300 милиона. И ако това нещо се случи, т.е. да очакваме намаляване на заплатите в сферата на здравеопазването. А това води до влошаване на качеството на обслужване и на всичко. И после казват, ние нямаме кадри. И ми ще ги търсите някъде на запад, няма да ги намерите. И ще чакаме от Непал, от не знам къде си, от джунглата някой да дойде. Казаха 80 хиляди, някъде трябва да внесем. Ако ще да внесат и 180 хиляди, когато все пак и други държави има роби, които ще им работят тук по на 600 лева, да заповядат. Не, те бързо ще се усетят и си тръгнат или ще прескочат западната граница. Това ще направят. Както стана по лятото, по морето, туризма. Идват и на третия ден, вика, него го няма. Еми хубаво, той е поел пътя на запад, няма го. Няма да стои и да работи за 1000 лева, това е от ясно по-ясно. Така е. Защита... На къде поема сега през новия парламентарен сезон? Какви ще бъдат акцентите в вашата борба? Значи първо поемаме в сряда, 14 часа, започва поредния протест да изкажем нашето негодование. Къде? Центъра на София, на жълтите павета, триъгълника на властта. Да. Може би ще направим още едно предложение, не знам, може странно да прозвучи. Площад Независимост да бъде прекръстен в площад Пачка Кеш. Еми излезе един народен представител, огледа се и вика, тук всичко е пълно с пачки. Кеш. Да. Еми да се знае, че сме най-богатата нация, нали, тези институции са пълни с пачки и все пак този площад вече да има друго наименование, за да могат спокойно разни икономисти, разни хора от банчета, че в момента ние са едва ли не толкова забогатяли, че тези хора се чудат как да спрат от тук нататък забогатяването. Те това, което вие правите като проучване, че половин милион брои стотинките, други милион и половина, да, също ги брои, ама сигурно има едно левче повече в джоба. Това е забогатяване. Да, че 2-3-5% чрез грабеж са забогатяли, това не означава, че нацията е богата. Нека да дойдат в центъра на София, да отидат пред семинарията, да видят на обяд какво се случва. Стотици, нали, онеправдани български граждани се бият за комат хляб. Е, това да дойдат. Така ли? Да, това е точно предшерът. Он и добре, че от църквата им дават по една супичка да хапнат и по едно парче хляб. Това са хора бездомници на улицата. Елате, заснете 12 часа да видите какво се случва. На обяд. Всеки на обяд. Ден. Всеки обяд и добре, че им подхвърлят. И тези хора след това отиват в градинките, по входовете в центъра, в подлеза и са в кашоните. И това е на пъпа на София и ние казвам колко сме богати. Здравеопазване са сипано, не обръщат внимание на образованието, няма инфраструктура и ние си мислим, че
в момента, като заблуждаваме хората и казваме колко сме добре, те ще им повярват. Е, ако вярват, да си седат вкъщи, нали, то може да стане по-лошо. Така че ние в момента алармираме и казваме, сега е времето, излезте да нормализираме нещата, да запазите собствените си интереси. Ако поне няма увеличение, защото казват, нали, 18 милиарда дефицит в бюджета, не искаме това, което до сега сме заработили, да ни го взимате. Защото ние май тръгваме по гръцкия вариант. Даваме, даваме и след това прибираме. И така че нещата го прибират, са... Да. Но... доста тревожни, как го разбира българин, ако така му харесва, да продължава да си стои вкъщи и да си мърнка така под носа, да не го дува, но оттам проблемите не се решават. И за най-голямо съжаление обаче измамата как като дойде, нали, демокрацията, тя дойде 30 години, върви и не знам къде стига. Да. Как ще решаваме нещата с диалог, ще седнем. Нищо не се решава с диалог. Те не те чуват. Тези хора са глухи, слепи, не те чуват. Единственото нещо е да излезеш на улицата, тогава се стряскат. Но за съжаление, колкото повече хора излезат на улицата, толкова повече проблеми ще решим. В противен случай, че решаваме някои дребни неща, да се заблуждаваме, че оцеляваме и това е. Ами, аз искам да ви благодаря за днешното гостуване и в най-скоро време заповядайте отново. Аз благодаря също за поканата. Времето беше малко този път, но какво да се прави, трафикът е виновен. Благодаря ви.